Доволен съм пак. Виждаме, че въпреки обструкциите, спортната инфраструктура се развива по някакъв начин. Имаме нов 6-седалков лифт, който смятам, че се зарадва всички любители на зимните спортове. Появи се възможност ето сега и за изграждане на трасе за сноуборд, което ще е много важно, много радостно с Боровец. Това още не сме го обявили, се разбрахме те да помогнат за изграждането и на трасе за летен биатлон, за да може да поддържаме през лятото кондицията на биатлонистите ни, които знаете, че от зимните спортове са най-успешни на международните форуми, така че доволен съм как започваме. Не мога да не бъда доволен. Можеше и още да бъде направено, с оглед на всички обстоятелства. Мисля, че добре това, начинът по който се започва сезона. Да започнем едно по едно. Казахте това, което е всъщност сигурно от Боровец, изграждането на трасето за летен биатлон. Кога то трябва да бъде факт и въобще какви са ви оговорките с... Като приключи зимния сезон, те ще помогнат за изграждането на това трасе. Имаме така разбирателство с госпожа Дафовска и с ръководството на Бороспорт, така че не би трябвало да има проблем за предстоящите зимни олимпийски игри. Нашите биатлонисти да се готвят спокойно, нали, да имат нормални условия за това. Каква дължина ще е трасето? Някакви подробности? Технически параметри не мога да коментирам все още, така че като приключи зимния сезон, ще говорим тогава за самото трасе. Колкото до това, което господин Обреков току-що каза за Банско, как ви се струва идеята наистина в Банско да има писта за сноуборд и то по проект на господин Виктор Жеков? Супер е! Първо, това дава възможност наистина много младежи да последват Саня Жекова по нейния път. Знаеме, че тя има много фенове. През последните години е най-успешният ни състезател в зимните спортове, така че това дава шанс за повече хора да се включат в техния клуб, да могат да работят, дава шанс и за любителите също да ползват това трасе. Просто смятам, че е полезно и в социален план, и в като говорим за високо спортно майсторство, спорт за високи постижения, също и двата аспекта, това трасе ще бъде от изключително голяма полза за нас. Балансът е да се спазват законите и да се изгражда нова спортна инфраструктура. Това е. Тоест да се изгражда нова спортна инфраструктура, като се спазват законите. Това е. Не виждам причина, ако всички правила се спазват, изграждането на нови писти, на нови съоръжения да продължи. Имаме нужда от това. Нали, изрично е. Те споровете са вече толкова банални станали през последните години. Почти няма нещо, което да е казано. Според мен би трябвало малко да се смекчи над тона на водене на разговорите и да почнем да гледа малко по-прагматично и по-професионално, без да се стига до крайности. Пункт по пункт, точка по точка, да се мине, да се обсъди и там, където има обструкции, да бъдат преодоляни. Това е, аз там виждам нашата роля, защото иначе това нещо продължава безкрайно. Нали? И екоорганизациите могат да протестират, жителите на Банско и на Самоков могат да протестират, също това не е решение. Не, решение просто трябва да работим и да си види, има такъв формат, нали, който позволява да се направи тази дискусия, да се реши, да се изговарят и различните виждания в управляващото мнозинство. Не виждам пречка това да се случи, но въпросът е, че всеки път, като влеземе в цикъла на зимния сезон, тогава темата се поставя, възобновява се, март месец затихва. Лятото никой не говори за тези проблеми, а точно тогава би трябвало да се решат. Губяме още една година, след това следваща и така виждате, че освен ескалация на напрежението, нищо друго не е постигнато през това време, така че трябва да се смени според мен формата на водене и начина на водене на диалога.